Видео. Grazie. Ja, da Regina. Тук е много гучно. Много яко. Ja, da Regina, моля. Я да изключим факта, че има театър. Брат, кажи нещо за видеото. Вики. Нещо за видеото. Вики. Аз знам, това съм аз. Здрасти. Да. Готово. Окей. А не за видео. Добре, окей. Да. Видео. Ти реално пичаш на негърче така. Аз? Да. Ма някакво много яко негърче. Ще да ти покажа как се спира видео. Чакай. 6. Ари, моля. Какво ще кажеш за видеото? О, в то само очите ти виждам. За видеото какво ще кажеш? Ами, първо, че си зумнала твърде много. Да, реално е готино. Така, Реално просто не. да... Добре, кажи, айде, зумнах ти на устата, кажи. Диди. Да. Диди. Какво? Челно. Цъкна го? Диди. За кой си? Диди. Да. Предизвиквам се сам себе си да си спия бирата само от пияна. Добре. Маля, каква реклама може да направя? И аз съм за Ники. И аз съм за Ники. И Ники умира. Всички да заспят. Заспивай, Диди. Добре, спа. Еляна. Делфин. Който? Не, по ново изречение. Добре, Делфин. Той. Не. Имаш мозък. То се помни. Буквално имаш мозък. И ако някой се запечне, запомниш историята дума по дума. Добре, аз ще знам. Това ме е. Снимам те. Чекай. Правя го за 2 лева. Колко Да, направи? правя го за 2 лева. Направи аутфит чек. Здравейте хора. Бърз аутфит чек. Една леко баги рока. Zum Geburtstag viel Glück. Честита нова година!